Здравейте на този толкова вълнуващ ден, в който Добруджа посреща занятия, изкуства, традиции и култура. За мен е много специална тази среща тук, защото господин Тодор Добрев ми се обади и ми казва: баща ти май щеше да бъде на 80 години. Казвам: да. Ами, дай да го споменем на хората, да го припомним. И за мен е удоволствие да съм тук, в сърцето на града, в сърцето на фестивала, с няколко емблематични творби, показани на винилите зад мен и под формата на картички. Действително, радвам се, че има живот в този град, защото за мен това е символ на живота, да има фестивали, да има култура, да има изкуство и да са заедно, да си подават ръка. И по този начин традицията продължава. Баща ми обичаше традициите, обичаше фестивалите, обичаше изкуството, обичаше културата и разбира се, занаятите. Защото да си художник е занят. В една статия видях, че вече тая година е кръгла годишнина, а пък ние в пролетното издание на фестивала не успяхме да включим това събитие и решихме, че това е момента в есенното издание, за да успеем да го честваме подобаващо. Много се надявам, че следата най-голямата, която е оставила, била в сърцата на хората, които са го познавали, защото той обичаше живота, обичаше хората, обичаше да помага. А отделно в местата на града остави своето гениално творчество. И специално ще се радвам да спомена, че сме подготвили малки картички от неговите картини за някой, който желая да си има къщи от неговия талант за спомен от тази среща. И също така утре ще анонсираме един конкурс на негово име, по този начин да завършим по достоен път, по достоен начин неговата 80 годишнина, отбелязана и в Добруджа.